Рулетните комарници са символ на компактност и удобство. Нашите рулетни комарници не само ще ви защитят от нежелани насекоми, но и ще запазят достъпа на светлина, гледката и естетиката на любимото ви място. Какво представлява рулетният комарник? Рулетният комарник, познат още като комарници за прозорци или рулетни комарници, е вид комарник, който се характеризира с голямо удобство, практичност и висока ефективност. Наименованието рулетен комарник произлиза от мрежата на комарника, която се навива в компактна ролка, поставена в специален корпус – кутия, който лесно може да се прибира и разтяга. Това позволява комарника да остане незабележим, когато не се използва, но бързо и ефективно да осигури защита срещу комари, мухи и други насекоми при нужда. Той се фиксира плътно, без да оставя пролуки или да нарушава гледката и достъпа на светлина в помещението. Плавният механизъм и прецизната изработка гарантират дълготрайна защита и максимален комфорт във вашето ежедневие.